Така, дами и господа, Йони, Йони никога не е играла CS до сега. Никога. А между другото ти показа там това, ти показа как ти стреля. Мърди мишката наляво и надясно. Тя ще пусна по-голямо сензитивите, да, да въртиш по-лесно. Ако я оцелиш, може да застреляш, принципно. Виж на картата горе, ти пише карта, са в червено на картата, са в другия дом. Демек тунела има и е там. Достигна до него. О, ходя, ходя. О, ето! Какво? Аутизъм, аутизъм. Къде отсидам, кажи ми, не мога да се измъкна. Добре, нали си играла лига? Не. Как не? Не, само Мира играла. Мира ли играла лига? Да, тя играе. Ти нищо ли не цъкаш? Не, само хоба. Личи си! Не, убиха ме. Защо? Аре, челендж е да убиеш един човек. Тук няма никой. Мерликът ти е по средата. До другите от отбор. Ама си дръж Мерликът. Как му уби? Защо му е? Защото си друг отбор. Ега, ега, то го стави, то го стави. Късно. Добре, продължавам. Следвай го плавно отбор. Его скест. Конечно есть. Да. Ну ладно. Здравствуйте. Эго, у другой бой, эго, там, там. Не! Човек, защо стреляш? Хорошо. Идеята е мерникът ти да е върху него и тогава да покрива. Не мога. Не мога всъщност. Обърни се сега. Няма никой там. Майка ти, бе. Ето сега. Към стената. Ма е така се слуша пръстите. Готов. Стигнах. Ама, не знам. Ама се слуши така пръстите. Е така. Не мога, е така, не ми е удобно. Не е така, е така. Не мога. Е така. Не мога да функционирам. Ама със средния трябва да си на W. Ама така ти трябва да... Как никой не си играл CS? Вегрех от тази. Как никой не си цъкал нищо. Само се огледах. За тебе. Его е. На рафата е. Виж ми главата, Къде бе? Е, там беше главата му. Е, той умря вече. А, между ще го оцелиш, ако беше. Още нито един човек не си убива. Това не е вярно. Това лъже. Мен си... Аз ви че сега се мърдам за той. Добре, няма се откажа, бе. Поне един човек трябва да убия. Още малко и влизаш в фанатик. Ето хода. Аре, влезе. Не. Просто ход така, гази ми. Ами, защото си мърдаш мишката. Забравяй. Забравяш да мърдаш мишката. Като... Ето, тук има човек. Не, ето. Няма се обърна, няма време. По-рязко мърди мишката, когато трябва. Така, рязко. Няма ли. Добре. Вече, му мърди мерника към главата му. Дясно. Дясно, ева. Тук вратата ми се служи. Мерника по-надолу се служи, за да мога го обидеш. Оооо! Ха! Yes! Уби един човек? Вау! Ай, сега два. Не знам как го направи това, честно. Не мога да се координирам. Ама стрелям, защото... Ето. Отдолу в коментарите, не знаеш коментар ще има. Бобка, тя със сигурност не е за теб. Примерно. Бобка, аз съм... Прей контрол. Добре, как това не го видях, съжалявам. Мерника трябва да ти на нивото на главата. Добре, разбираш, че не... Не, на главата на противниците, смисъл. Не трябва да е никакъв противно. Ооо, втори човек уби. Това не зиза. Още, по-надолу. Не можеш да мърдаш мишката, забравяш да мърдаш надолу. Едно трябва да си за... Знаеш какво? Ето бе, това си го мърдаш. Това е пистолет, стой, ще купа оръжие, с което по-лесно ще ги избиваш. Не, няма такова, това се нарича хак. Опа, пак го сме. Ето. С това можеш да тичаш и да стараш. Само трябва да мерди къде върху него. С това оръжие играят най-добрите играчи. Какво го следва? Не.
На ляву, Борисе на ляву. Долу на врата трябва да има. Потръгнеш напред, ще го видиш. Зак, излезал тук. Разстреляй го, задържи го. Не мога! Да задържи копчето. А, то може. Да, може го задържиш. Изкарай му в това, докато не съм стена. Обърди и мишката ти дяло. Докато те... Чек. Постреляй го, задържи копчето, това го задържиш, това го задържиш, това го задържиш. Това само като го натиснеш, само задържиш копчето, но също не го убиеш. Ти беше ли така, като беше му бранец? Ми, дай ми доста говоря, може би. Опа, това не стрелях аз между другото. Тук не бях аз. Пак беше тя. Добре се справяш вече, ево. Не вярно. Това беше той. Опа, сега се много. Да, после ми опити, ще се опитам да контролирам спрея, може би се да бъде съм аз. Що маха кошки кози? Ми, за да дразна? Не ме дразна. Чакай да ти го решат сензитивите на мишката, че с синьото. Трябва по паркета да търкаваш мишката. Е, уби го! Не виждам къде ми! Дръж го, още един куршум! Уби го, е, браво, е! Добре, сега, ако тая игра остана жива и оцеля още един, трябва да ме черпиш нещо. Пълно да ти че. Вече не те ли черпих чай, има кросани, бутерки. А обръщай се с мишката, просто вдигаш във въздуха, поставяш я тук. Не, вдигаш я във въздуха, мишката. Добре са, вдигаш мишката във въздуха, колко е метално. Вдигаш мишката във въздуха, поставяш я ето тук и можеш да се завъртиш. Като стигнеш до тука, можеш пак да го направиш. Да, ти много... Пускай, че ми стана интересно. О, окей. После да не почнеш да гледаш някакви статуси във Facebook. Gamer Girls, Goals... А, какво става? Свърши. Моля? О, 7 човека, от които аз съм убил няколко. Не, добре се справи за. Като за човек, който не знае как да използва мишката и клавиатурата. Хубаво, си играеш с Double Ice. Ай сега тъпни пак. С Double Ice. Ти иди нахуй. Ма чакай се, трябва зареди се. И дали се с това мога ги псуш, да го духате. Що? Що? И тук ти отговаря. Не знам, не гледай толкова високо. Никой няма да излезна отгоре от прозореца на сградата. И никой няма да дойде от тук. Чакай, ще скочи. Ама никой не мога да прескочиш. Някой се ръка. Да, за тебе. Нямаш нищо по цяло. А, уби го, уби го, уби го. Това не е. Не, да, вече си от другия отбор, трябва да го убиеш. Уби го. Е, започвам да го схващаш. Не. Ти вече си от другия отбор, вече си тия зелени. Е, да, това е много бърко, ще я стига. Е, не, сега трябва да стреляш от ние другите, дете бяха от твоя отбор преди това. Сега трябва да презаредиш. Мисля, че му бърка троен. Опа. Ходя. Ще я презаредихме, че това е твой. Пълно ниско си. Добре, де! Погледаш, не в плочките. Никой няма да излезе от плочките да застреля. Гледай някакво от кола, се. Какво направи? Ще има сняг. Какъв сняг, па не е сняг. Добре, тя що не е нормална. Как му би? Мизерници. Борис, кога беше? Ти се в вратата беше? Его е! О, фак, заболяха беше. Очите. Ево, вратата беше на 10 метра от там, където ти стреляш. Някой имаш. Долу е. Тунел. Ти къде гледаш между другото? Много ми търси. Как не ги виждаш някакво? То твоите. Отдолу за тебе трябва да има. Така, долу е надясно. Дясно е, ето това е дясно. И точно на тази врата трябва да има. Точно, ето ще покажа всеки мъжда. Добре, как се показва толкова бързо ти е в майката? Ами ходи. Не може. Ама върди си по-рязко мишката, бе. Дигаш във възко и месиш с някакво. Чак, наистина не очаквах да нямаш никаква идея какво се случва. В смисъл, очаквах поне да... Да я знам. Не знам някакво. Аре, стига, бе, това ми е първ път аз. Е, да, така ми каза и тя. Мукаш, че се прасна. Ей, бе, бе! Къде го видя? Ей, как не съм го видял, бе? Какво е по-лесно? Ти в момента си без очила?
Джаспин. Джаба, ти за куп сляпа мимус. Е, йоптерът ти е 3. Еве, дясно, дясно. Да, може още, не можеш, чакай го. А сега че мога. Някой го бъде. Между другото, добре се насочиш към него. Мисля, да ще бъде. Майка ми е посил от поема. Сука. Пак ли че е някакви около нас и не вижда всъщност? Не. През стената ли искаш да го убиеш? Ема, ема! Ама не го убити! Това беше случай! Ама не го убити! Не ти изглеждаш и готвим, това определиш ме. Има един от дясно. Ето, виж, вижте. Къде е? Между другото, идеята в принцип е когато ходиш на някъде, натам да ти е мерника, смисъл. Добре, къде се? Или мерникът е на ъгъла, който искаш да... от който искаш да излезе, смисъл. Ъгъла, който искаш да... застрел го, арда! Мерника ти! Пред тебе някак. Оп, добре, защо? Чакай. Ето го! Ето го! Не стреляйте по мен, моля те, моля! Ти скочи на мен! Не! Имаш ли така го убил още? Да, много добро. Той скочи просто. Ти буквално го уби някакво... Ти нямаш идея как го уби. И просто стрелна и той ти се насочи на мерник на мен. Зиона точно да тебе е Зиона. Добре, какво като ходя там? Значи, няма да си играя мизерните игрички. Аааа! Как беше точно до мене? Можеш да го убиш от мен. Може, да. Може. Премерника свали го надолу, бе. Ето. Така, добре. Не, къде дойде? Айде, стрели го! Видели там мишки, защото струва много. Не, ето го! Покажи се. Не бе, то е от твоите, бе. Не. От твоите, бе? Не беше. А от твоите, бе? Не от твоите. Ти имаш да ги разбираш. Така, сега не почна, в смисъл, па не... Оооо, биго, бе! Добре, виж, сега съм съредоточена. Още им! Леле, ако имаш куршуми, ще го убиш. Няма? Нямаш куршуми, няма. Можеш да го убиеш, можеш да убиеш двама подред. Чакай, те черпа нещо. Щеше? Сега няма ли? Примерно круасан и бутерка. И бискит. Опа, сега бутерка. Стой, сега внимавам. Какво те чакаха двама с снайпери, просто да се покажеш? Какво правиш под дяволите? Да убия нещо. Да убиеш какво стълба ли? Да. Скелето. Поне това може да не ме убие. Не се знае. Ай. Забрай, какво права не мога? Стрели с него, чакай. Стрели, е, убил. Здравей, приятел. Как минах през него? Това беше най-жалкото убиване на кола. Презради. О, свърши. Не. Колко кила си направил? Един. Не, няколко бе. 4! За 10 минути си убил 4 човека. Вау! Това е първа. Да, това беше... И колкото и да съм зле и да не знам как се използва мишката. Тъмпзъп за Йони и за перфектните си хедшотове и скилове. Баба!